Сега видеоклип ли да правя, бе? Я аз да питам нещо, но... Къде трябва да стане? Къде трябва да стане? Тук е. Тук си е нашия клас.
благослови. Ангата е, наричате. Защото че аз не мога да държа, снимам. Преди православному българскому народу на съпротивия даруя и Твое сохраняя стон Твоим жит. Муско, дръпни се малко наляво или на някъде, да знам. Господи, Твоя Ваше Всеблагословенство, скъпи отци и преподаватели, уважаеми гости, драги съученици! Бързо и неусетно изминаха 5 години, откакто пристъпихме прага на Пловдивската духовна семинария с огромно вълнение и радост. Радост, породена от желанието да се учим в това учебно заведение. През тези 5 години ние положихме много труд и преодоляхме много препятствия. И слава Богу, трудът ни е възнаграден. През времето, прекарано тук, в нашата алма матер, ние научихме много неща благодарение на нашите преподаватели, вашето духовно посвещение. В оставащата ви 1 година на обучение тук, вие трябва да пазите чисто и неопетнено името на училището ви. Трябва да бъдете пример за подражание на нашите по-малки съученици, като прилагате на дело наученото тук. Нека от тук нататък желанието ви за познания да бъде като ярко слънце, а възпитанието ви да блести като златна огърлица и винаги да носите в сърцето си искрата на доброто мир. Уважаеми гости, драги ученици, с Божия помощ измина по-големия период от нашето духовно израстване. Въпреки вървейки по този път, ние заедно преминахме през много трудности. През тези 4 години, чрез вярата и знанията, придобити тук, ние намерихме смисълът на живота. Денци ми слева след учителите. Вен се тръгвайте, ако искате. Чакай учителите да искате. Ай, давай, тръгвайте.